И здравейте, това е първи епизод The Binding of Isaac. Така. Сега ще поиграм малко на него и надявам се да ви хареса този епизод. Да, тези неща ги знам. Извинете, ако съм много слаб на тая игра, но просто не съм играл от един век някъде. Извинете, ако има много фейл. Шат! Тук има много лак, между тук. Както виждате, тук има някакъв готин елемент или нещо от този сорт. Секунда. Така ще влезнем тук, само трябва да вземем тези. Има някаква гъба, която ми увеличава и живота. Тези огънчета, ако си чуете за какво ги изгаснал, защото те дават понякога хубави айтеми, но не ви се занимава. Сега ще отидем на там. И сигурно там е боса. Или някой мини бос. И да, и тези ги мразя, защото са адски бързи, просто ще ни убиват за 10 секунди. Ако те плюх кръв направо, просто това ще бъде пълен фейл. О, не, те са. Не. Фак. Шит. За какво да отивам? Ето тук. Мини бос. За то моля се да фърля бомби или да прави нещо от този сорт. Мръсно куче! Гати, те са много противни. Добре, за какво винаги мини бос? Казах, че ще е мини бос и точно така. И дори не знам какво прави то, защото ако ме докосне, сигурно 100% ще му убие. Ако не ми даде нещо хубаво, бос ще ме пребе. И първо вземем паричката, след това хапче сигурно ще ме прецака. Така. Хай, бос. Да не умрем. И мъртви сме, просто... То е някакъв гаден, мръсен, гнусен и някакво такова гнусно бебе, само като... Бах тия противните. Трябва да убием на това бебето. То е най-важно, сега ще ви кажа защо. Значи, то фърля кръв или не знам точно какво е. Кръв, да. Значи сега, моля се това бос да ми даде някакъв готин, нещо като... Бахти, бос се измори. Е момента да го бахтим. Ще го бахтим здравата. Майната ти. Мръсно копере. Така, това е момент. Това е. Часът на Милен Цветков. Ще искам пъти за тази реклама.
Шит! Бах ти то! Малко! Ах ти малко копеленце! Бах ти то като някакъв гнусен! Косъде си, че ти убих брата или е там нещо противно. Ей, ще пръсна. Мръсен. Значи трябва да увеличим, да бягаме по-бързо, защото това просто ще ми примаже. То тук бърз. Гъци, то как върви, не знам. Лети ли, какво прави, не знам. Просто само още два удара сме аут. А, така. Да, е това е. Това. Не знам какво е това. Айде минаваме на втори лева, значи остават ни още 4 лева, докато стигнем до главния бос. Ето то Айсък се събуди и сега да видим какво става тук. Разбира се, винаги така, за мен. Между другото, аз веднъж бях взел едно такова, където мога да стрелям от всички страни. И тук сигурно ще има мини стачка. Не, ето тук ще бъде. Ето тук. Shift. Не, някакво ми не става. И сега ще вземем тук. Стигай! Така. Супер. Само тук. Тук ще има сигурно... Да. Те между другото само бягат и ръват и пускат мухи. Ето много гаден, защото като го пръсна. Ах, ти мръсно куче! О, тия май така стаха на такива. Това е много гадно. Оле, мислиш, че съм го убил. Оле, боже. Гати. Извинете тук, ако има някакви фейлове и такива неща, но смятам, че ще успеем да се справим до... Гати. Да, то ставаше на мухи. Така, не, ще вземем бомбичката. Вижте колко малко лайф имаме. Не, тия са. Бах ти, тия ме приличат на някакви зайци. Бах ти, те са много гадни. Много ги мразя. Имаме два ключа, което означава, че ще можем да влезем в тази стаечка. И горе ми показва, че да си купим неща, но... може... 4 кинта не знам дали ще мога да си купа нещо, но... Мамка. Само една стотенчица. Гати на халниците. Ето сега ще има мини бос. Не, има мухи. Гати. Ама тия са много гадни. Мри. Не съм, изобщо не съм. Скоро смятам да свърши този клип. Сега се надявам тук да... Да, и тук 100% тук ще е пълен фейл. С това да се надяваме, че няма да е. Айде! Видяхте колко бързо го убих. То трябва да го убием задължително. Ако не успеем това да го убием... Ако не успеем да ги убием тия, трябва да се вземем по някоя хубава айтемче, а не ако... Скоро този клип ще привърши и... Затова то трябва да... Дори сега ще пробвам едно нещо, което... Ще ви звучи на всички много странно. Изстреляй се! Бе! Гати! Така. Нещо направи! Моля ти се! Защо не го убиваш? Ще му стрелям 10 стреля, аз съм ревещия език. Не, аз съм така, просто така се казва героя.
Не ревящия.